Груби пети, напукана кожа на краката, болезнени мазоли. Уелнео 5 в 1 Beauty Pro ти дава решение на всички проблеми. За гладки, изкушаващи и красиви крака. Уелнео Beauty Pro е уред 5 в 1. Получаваш 5 различни приставки за цялостна грижа за красотата. Първо, Уелнео 5 в 1 отстранява мъртвата кожа от петите нежно и ефективно. Второ, имаш бърз и безболезнен епилатор. Трето, грижиш се с лекота за ногтите си. Четвърто, получаваш и самобръсначка. Пето, прецизен тример за цялото семейство. И сега голямата изненада. Красотата никога не е била по-достъпна. Уелнео 5 в 1 Beauty Pro е с нова, по-ниска цена. Само за 39,90. Приставката за пети на Уелнео 5 в 1 Beauty Pro ти гарантира нежни крака без напукани пети и мазоли. Висококачествените микроминерални кристали отстраняват безболезнено и абсолютно ефективно мъртвата кожа. Вече имаш решение за меки пети и нежни стъпала. Уелнео 5 в 1 Beauty Pro има приставка епилатор. Имаш копринено гладки крака. С Уелнео 5 в 1 Beauty Pro получаваш перфектен маникюр и чудесен педикюр. Но почакай, получаваш и практичен тример за коса с 3 степени за различна дължина. Подходящ и за бикини зоната. Той е лек, удобен, ползвам го за цялото тяло. Малък, компактен и безжичен уред. Уелнео 5 в 1 Beauty Pro е с акумулаторна батерия. Просто го зареждаш. Вземи Уелнео 5 в 1 Beauty Pro на нова, по-ниска супер цена. Само за 39,90. Получаваш уред с акумулаторна батерия, приставка за почистване на пети, епилатор, приставка за маникюр, самобръсначка и тример. Четчица за почистване и комплект от 4 приставки за маникюр и педикюр. Поръчай още сега многофункционалния уред за перфектна външност Уелнео 5 в 1 Beauty Pro. Сега нова, по-ниска цена. Само за 39,90. Потърси го в сайта ни и в магазини Topshop. Поръчай още сега на 02 808 4374.